И здравейте YouTube 7. Аз съм Митко Черния, Кричър БГ. И днес ще фотошопваме най-лудия човек на света, най-красивия, най-антипатичния на всички, Зукото! Това е Metal Box. Ще сложим го в описанието и линк към фейсбука му, за да го видите. Тук при мен е Блекито, AK Рязан. Not so much. И бах, че долното прасе си винско. Така. Да, е така. Е, добре. Така. Сега. Добре. Ние малко мръдим главата наляво. Мълчи сега. Чай сега. Така. Аз му сложим такова. Една татуировка на малет, защото е любимия му айтъм. Ете и на гърдата, И брат. тук на цицките му. Rest in peace, Metal Box. Служи му и такова с паржола някакво. Искаш В ръката му ръката служи искаш паржола. пържола? Да. Е сега. Как биш пържола, е? Стикне. Биш, не беше ли? Че ще кажа. Ето е, ето е. Да стик. Ето искаш ли? Да. Ай. Това е Metal Box. Аз ще му прата клипа. Чай, щом такова клипа, ще пращаш да чипне нещо. Да знаете, той не е същия, той вече е отслабнал с цели 2 кг. От 130. От 150. С паржола към азната. Чакат него. И в ръката му я слагаш. Ще сложа в ръката му, спокойно е, мълчи малко сега. Си не държи нагоре. Така. По-голяма бе, ти Чакай, чакай, спокойно е. Да, мага бах, яко става. Ма трябва да се вижда ръката повече, не са. Да, е така. Ох, майка. Така. Сега ще сложим и ножа, с който ще реже. Меча, какъв меча, бе. Бултърстъра е. Ох, майка, купанар. Леер. Така. Ето. Не, чакай, ти не става. Ей да го изтрия. Абе, да го духа е тука. Тука седи. Не бе, напиши бот търста рендър и няма да има бекграунд, само меча ще бъде. Чуде бе, А? напиши бот търста рендър и ще намериш такова без бекграунд. А, те ли? Само меча ще трябва, да. Видите, това е Metal Box, май. Рендер. Ето няма. Item рендър. Къде е? Напиши го, bot търста item рендър, дядо. Айде, никой ли не се бава с Metal Box, бе? Той е боса на жените. Явно аз ще трябва да си го правя. Еле, Blade of the Ruined King служи. М? Blade of the Ruined King. А, не бе. Ай, хубавай. Това е меча, с който ще реже. Blade of the Ruined King. Чай, тук може да има направо рендър. What the fuck? Blade of the Ruined King. Един рендър няма да ева. Ти ли се пише рендер? Да. Ех, то с Metal Box, бе. Или само меч напишила, или нож.
Рендър. Да, ти пак мога да се лекнеш, ме. Не, то с първия. Ох, майко, ще ударих монитора. Тръгвах ти по камък и ще ударих монитора. Меча за пържолата на Зукото. Не е звук. AK Metal Fat Box. Чай сега да го намерим. Охо, не. Така. Не мога да го се лекти, халил. Чай, че баща ми влезе и ми развали момента. За красавеца Metal Box. И хи голям фотошоп майстор и на стан като тебе като порасна. Хичма няма, принципно. Аз преди и аз бях те, ама като спрях се занимаваме. По-надолу, по-надолу. И по-малък да е. Така, По-надолу, бе. Да, така. И по-нагоре малко. слушай, че. Ай, пак ще го прави, защото си мой човек. Блекито го обичам. Педал долу. Така, Да, към ръката му малко, съвсем малко по-надолу. надолу и нагоре. Нагоре, леко. Към ръката му. Е така. Добре. Друго какво да съм. Не мога, не издържа. Какво? Бесен ром. Какво? То си е бесен ром. Няма да го това. Снимката е малко. Айде, качай го ти да го видят хората. Ето го. Зукото. AK Metal Box. AK той Респектив. И сложи пушка респектив, е. Къде? Да. Къде да сложа пушката? На гърба му е тъй през... Да, аз ти шак. Да, ето. Респектив пушка напише. Ма, не. Гън. Какво напише? Шотгън. Гън, не знам. Не, Гън рендър. Виж, Шотгън е помпа. Даре. Сега ще виж, аз ще направя, блек. Не се пресняй. Е, тази е добре. Не. Е, тази. Да, всява респект. Ох, майко. Ето педераския смях на звукто. Ето. Той между другото вече трябва да е станал. В момента е 12:30. Сега ще кажа. Не, той към 2 часа става и играе цяла вечер. Още спи, още ауей в лигата. Не така. Не. Всъщност само е това. Малко това. И така трябва да е, Да. за да се подава през гърба му. Мам, Нищо. шигма. Бал съм майката. И те помпата. Респектив пушката. Не, направи по-нагоре, защото да му и такова на гърба буквално. Нищо. Ето го пълния респектив. Ти си Силвестър Сталон, Рамбо 2. О, Хари, давай, един да го кажи. Не забравяйте да го такова, да се изсакате върху на респектив главата или AK Metal Box, да издете малета му и респектив пушката и да се абонирате за ето този нещастник. Между другото, това е снимка на Зукото, която аз направих. Това е неговото тяло. Може да видите колко е дебел. Не, покажи в цял ръст. Цял разле. Искаш ли да ти я дам и сега? Не, аз имам. Да. Само да отворя папката с глупостите. Ето го. Ето това е Metal Box. Ти аз съм го правил помежду. Това е преди 2 години.
Но спокойно той е отслабнал. Той е само 2 с 2 килограма по-малко. И това беше от мен. Абонирайте се за мен, последвайте ме в YouTube, Twitter, Instagram, Pornhub, Blake is Mother is Whore, He have a cancer. Така. Аз то Сурхан Мурат трябва да го махна, защото виж... Чакай! Ето я снимката, брат. Чакай. Няма значение, ще ви сложа там описание на... Мокни бе, петерас, неща се ганя. Сложа описание на... For... Ако стана, бе? Баща им пусна там еба телевизора, нищо. Така. Значи... Нали там да последвате в Twitter, там YouTube, Pornhub, Blake is Mother is Whore. Така, ще ви дам линк към профила на Metalbox и към профила на Блейкито. Да, бе. Офа, спирам клипа.